Ключовите рискове пред стабилността на коалицията и опасността от разрив между партньорите, политическите коментари. Експлозии в няколко украински градове в Донбас. Се очаква засилване на офанзивата. Русия отправя предупреждение. Отбелязваме Лазаров ден. На много места в страната спазват традицията лазарки да обикалят къщите и да пеят за здраве и благоденствие. Вие сте с новините на БНТ в събота. Добър ден! Започваме с трагичен инцидент. Мъж на 61 години загина при тежка катастрофа между лек автомобил и автобус на пътя Пазарджик-Белово. Нели Ангелова, включваме сега с подробности за причините за катастрофата. Добър ден! Здравейте! Към този момент пътят е отворен за движение, но близо 3 часа движението се извършваше само в една лента и беше затруднено, затова се регулираше и на място от полицията. Както ще видите и в момента, на място все още личат следите от гумите на возилата, които са участвали в инцидента. Той се е случил минути преди 7 сутринта на пътя Пазарджик-Белово. Става дума за съвсем прав участък на 500 метра след разклона за град Септември и Варвара. На мястото са били незабавно насочени всички институции. Според полицията, 61 годишният водач на лекият автомобил, който от град Белово, е предприел маневър по изпреварване и така се е озовал в насрещното движение, където се е ударил в автобус на пазарджишка транспортна фирма. Няма пострадали пътници в автобуса. Също така са взети и проби на шофьора на автобуса. Става ясно, че той е тестван за употреба на алкохол и наркотици и пробите му са отрицателни. Малко преди да дойдем и автобусът също беше изтеглен от мястото на инцидента. Нели Ангелова за пътния инцидент. Прокуратурата ще поиска постоянен арест за Кристиян Илиев, който според разследващите е сочен за извършител на убийството на бившия полицай Любомир Иванов. Основният заподозрян беше задържан в джип в столичния квартал Горна баня. Установен тогава беше и предполагаемият помагач. По информация на източници на По света и у нас, с нощи третият замесен в убийството се е предал около 22 часа и 30 минути в СДВР. Мъжът е задържан за 24 часа. Разследването по случая продължава, събират се доказателства и за други са причастни към престъплението. Към политическите акценти у нас, коалицията е разклатена от външни и кадрови въпроси, което не трябва да се случва във време на кризи, през каквото преминава страната ни в момента. Това коментира в денят започва с Георги Любенов, вицепремиерът и министър на околната среда и водите Борислав Сандов. Според него, сега не е време за нови избори. Да седнем да анализираме малко по-добре процесите, да успокоим леко топката, така да се каже, и да намерим правилните пътища от тук насетне, защото в времената, в които живеем в момента, едно сътресение и нова политическа криза със сигурност не е полезно за държавата. Тук не става въпрос дали ще се разместят картите в тестето, става въпрос за това как ще живеят българите. И в тази несигурност в момента е наистина много важно да имаме една по-стабилна, по-предвидима, по-сигурна среда. А лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов поиска партията му да си направи ревизия. Той се обърна към симпатизанти на ГЕРБ в Добрич. Призна, че това е нужно, защото и те са правили глупости, но за това сега са силна партия. Благодарихме на съда, че се придържа към закона. И тук няма никакво значение дали щяха да отсъдат в наша или в чужда полза. Има значение за партията да направи ревизия на своите решения, действия, да си дадеме сметка къде сме грешили. Ако искаме да вървиме напред и хората да ни вярват. Към войната сега, експлозии в украинската столица Киев и град Лвов. Все още не е ясно какви са щетите, няма и информация за жертви. Следват кадри от Киев, които продуцентът от EBU Бруно Бекман изпрати специално за БНТ. Last night,
Тази нощ не беше никак спокойна. Не само в Киев, откъдето се включвам сега, с Майдана. Имаше 4 сирени за тревога, а от Украинското министерство на отбраната потвърдиха за няколко експлозии в района на столицата. Сирени за въздушна атака имало в 12-13 украински града, на запад, на север и тук. Изглежда и този уикенд няма да бъде никак спокоен, след като чухме и заплашителните послания от Русия в отговор на потапянето на гордостта на руския флот, крайцерът Москва в Черно море в сряда вечерта. Bruno Beekman for BNT Sofia, Kiev, Ukraine. В Донбас се очаква засилване на офанзивата. Русия официално предупреди съюзниците на Украина да прекратят доставките на оръжие. Ако това не се случи, последствията могат да са непредвидими. В интервю за CNN президентът Зеленски каза, че светът трябва да е подготвен за възможността Русия да извърши ядрена атака и че от началото на военните действия са загинали около 3000 украински военни. Киев се събуди с вала на сирени за въздушна тревога. След минути кметът на украинската столица Виталий Кличко написа, че ударите са нанесени в източната част на града. Все още не е ясно дали има жертви. Той прикани жителите на Киев да се съобразяват с предупрежденията за въздушни тревоги, а онези, които са планирали да се завръщат, да го отложат. Информация за експлозии и в Лвов, който се намира в западната част на Украина. Кореспондентите на BBC пишат, че не са чули експлозии, но са видели два самолета над града. В поредното си среднощно Володимир Зеленски каза, че колкото по-бързо Киев получи необходимите оръжия и бъде наложено петролно ембарго на Русия, толкова по-скоро ще има мир. Успехът на нашите военни на бойното поле е от огромно значение, с историческа тежест. Но това все още не е достатъчно, за да изчистим земята си от окупаторите. Ще продължаваме да се бием. Санкциите срещу Русия са от огромно значение. Те са икономически болезнени, но все още недостатъчни, за да оставят руската военна машина без ресурси за действие. Призоваваме за повече и по-тежки санкции. Ето тези два фактора ще определят колко дълго ще продължи войната. Зеленски добави, че въпросникът за присъединяване към Европейския съюз е почти попълнен и скоро ще бъде предаден в Брюксел. При посещението си в Киев председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен каза, че след като бъде получен документът, ще бъде разгледан във възможно най-кратки срокове. Премиерът Денис Шмигъл, заедно с финансовия министър на Украина и управителят на Централната банка на страната, ще посетят Вашингтон по време на пролетните срещи на Международния валутен фонд и Световната банка. Според американски представител, Вашингтон смята, че крайцерът Москва е поразен от украински ракети и има жертви сред екипажа на кораба. По данни на ООН, повече от 5 милиона украинци са били принудени да напуснат домовете си от началото на войната. Протеста в Сърбия. Хиляди се включиха в шествие до руското посолство в Белград. Така хората изразиха недоволството си от опитите на сръбското правителство да се дистанцира от Москва след инвазията в Украина. Множеството носеше сръбски знамена и портрети на Путин. Не на НАТО, и сърби и руснаци, братя за винаги, скандираха протестиращите. През последните седмици Белград гласува 3 пъти резолюции на ООН, които осъдиха руската инвазия в Украина и отстраниха от основния орган на ООН за правата на човека. Сърбия, която е почти напълно зависима от руския газ и нефт, отказва да наложи санкции срещу Кремъл и запазва редовните си полети до Москва. А премиерът Кирил Петков ще посети Република Северна Македония, където ще участва в официалното откриване на клуба на културен център Иван Михайлов в Битоля. Това е първата визита на Петков в града. По покана на културния център в събитието ще участва и вицепрезидентът Илияна Йотова. Преди откриването Петков ще разговаря с представители на български организации в Северна Македония. Днес честваме Конституцията на България и 143 години от приемането на първия български закон. По този повод Народното събрание е с отворени врати за всички граждани, които желаят да влязат в сградата. Цанка Николова също е там. Добър ден!
Добър ден. И към този момент идват желаещи, които искат на живо да видят къде всъщност работят депутатите, къде те вземат решенията си, а някои от хората дори седнаха на председателския стол. Първите посетители тук, сред които бяха и студенти по право, бяха посрещнати именно от председателя на Народното събрание Никола Минчев. Освен разходка в сградата на Народното събрание, хората могат да видят отблизо и експозиция с подредените оригинали на Търновската и Сребърната конституция. В изложбата има и вещи на председателя на учредителното събрание Екзарх Антим I, но още от впечатленията на хората вижте. Да си пожелаваме българския парламентаризъм да върви все напред и нагоре и всеки да дава в тази насока каквото може. Както едни отвътре, а други отвън. Да, за първи път идвам, архитектурата е уникална. Стила също е много прекрасен. Какво би променил, ако станеш депутат един ден? Всичко ми харесва. Не бих променил нищо. Хареса ми начина, по който всички се изразяваха. Това, че всичко беше много гостоприемно. Вратите на Народното събрание ще останат отворени до 16 часа днес. Цанка Николова, благодарим за информацията. Протест в Пловдивското село Шишманци срещу изграждането на нова кариера. Хората искат да спре новото находище, както и цялостно да бъде преустановена концесията на компанията за добиване на инертни материали. Затвориха ли протестиращите пътя Шишманци-Белозем? Ще разберем сега от Златин Бояджиев. Добър ден! Добър ден от село Шишманци. Намираме се на място, където беше блокиран пътя преди известно време. Протестиращите не са съгласни с това да се добиват отново инертни материали. За БНТ концесионера заяви, че от 2019 има вече инвестиционно намерение за трето находище, но хората не са доволни и не са съгласни. Сега при нас Костадин Иванов, който е един от протестиращите и общински съветник. Какви са исканията? Исканията ни са да се спре новата концесия на кариерата, рекултивация на старата и смяна на статута на старата кариера да се превърне в защитена зона, за да не се превърне в сметище за строителни отпадъци след време. Стига толкова са тровили Шишманци. При нас и кмета Александър Атанасов. Какво може да направите вие? С оглед на създалата ситуация мога да твърдо заявя моята позиция, която съвпада с позицията на протестиращите. В понеделник сме се разбрали още другата седмица да създадем един кметски съвет, с който да отнесем нашите искания не само към кариерата, за бъдещата кариера, а и за текущите проблеми, които се създават в селото. Има и преди извозния път, трафика от коли и да се иди в Министерство на енергетиката. Ние преди малко записахме и хора, които са пострадали от добива на инертни материали. Сега може да чуете какво казват за къщите и какво е станало с тях. Тази къща е моя, купена е преди 3 години. Не беше чак толкова разрушена. Почнах да я кърпя. Ето, то се вижда, продължава да се гърми и къщата се тресе. А тези комшиите, които бяха, тук бабата, която я вземаха в Пловдив, защото къщата е напукана изцяло. Дойдох от големия град, уж да съм на спокойствие, да си имам земеделие и така нататък, но мисля, че ще бягам. Майка ми живееше сама тук и се принудихме да я вземем в Пловдив, понеже е опасно да живее тук. От вибрации, гърмежи цялата къща са, както при земетресение, така се получава. И ще я продаваме. Къщата сме решили да я продаваме. Протестите на хората ще продължат, ако Министерство на енергетиката разреши добив от трето находище на концесионера. Това е за сега от тук. Благодарим Златин Бояджиев за протеста в Шишманци. След повече от половин година, без никаква лекарска помощ, в Бобошевското село Слатино хората отново могат да разчитат на медицинска сестра. Въпреки, че е в пенсионна възраст и работи на няколко места, тя ще посещава хората по два пъти в седмицата. В село Слатино живеят предимно възрастни хора. Преди 6 месеца медицинската сестра, която се грижала за повечето от тях, починала. А на местните жители се наложило дори за поставяне на инжекции или смяна на превръзка да търсят помощ в съседните градове Бобошево и Дупница. Справиха се доста трудно. Скоро имахме такъв случай. Помолихме хората да съдействам с жена, която да
направи инжекция, не можахме да намерим в селото. Хората трябваше да си доведат жена от Дупница. Неудобно, просто неудобно без медицинско лице. Като призвание, от което не може да се откаже. Така описва професията си медицинската сестра Мария Евтимова. Въпреки, че повече от 10 години е пенсионер, тя продължава да се грижи за хората от няколко населени места в община Бобошево. Измерваме кръвно налягане, правиме манипулации, инжекции. Това е. Това е до обяд. Но нямаме медицински сестри, всички сме пенсионери в Бобошево. А хората в село Слатино вече са доволни, че ще има къде да потърсят помощ, както за медицинска манипулация, така и за закупуване на лекарства. Даже ако, например, имам някое лекарство без рецепта, вместо да им на Бобошево, ето жената, че му обслужи, че ни уползва. 100%. Медицинският кабинет в Слатино все още не е оборудван. От общината в Бобошево обещават до няколко дни да подсигурят консумативи и материали, необходими за предоставянето на неотложна помощ. Лазаров ден е. В българската традиция днешният ден е празник на нивите, на горите и празник на момичетата. Включваме сега Мариела Дончева за празненствата на Самоводската чаршия. Добър ден! Здравейте и честит празник от Велико Търново. Рано тази сутрин, както повелява традицията, млади и неженени момичета наричаха за здраве, за берекет домакините на Самоводската чаршия, майсторите, които пък отново, както традицията повелява, ги даряваха с яйца, с питка. Сега сме в подножието на историческата крепост Царевец, на емблематичния Владишки мост, където лазарките изпълняват още една от традициите, свързани с този празник, ладуването. След секунди предстои да хвърлят своите момински венчета в водите на река Янтра. Докато се приготвят, аз ви предлагам да видите още малко от атмосферата на Самоводската чаршия тази сутрин. Много се вълнуваме всички тук да дадим живот на тези български традиции. За първи път се включваме и много се вълнуваме и много се радваме, че може да присъстваме именно на този празник. Лазаров ден е най-чистият, най-светлият и най-цветният момински празник. Всяко едно наричане е било по-отделно за стопанина на къщата, за стопанката, за децата, за различните занаяти. От своя страна стопанката ги е дарявала с бели яйца и парички. Избрали сме не случайно Самоводската чаршия, едно емблематично място в Велико Търново, което пази духа на българските традиции. А прекрасно е, че децата, съвременните деца, с удоволствие се включват в този празник. И както виждате, сега момичетата изпълняват обичая ладуване, по който се гадае, нарича се коя ще бъде момата, която ще се задуми през следващата година. Във Велико Търново утре пък на Цветница отново ще има много интересни неща, както една изключително важна кампания за кръводаряване. Мариела Дончева, благодарим. След хубавото време знаем, утре идва и застудяването, но какво още следва? Ще разберем сега от Ева Кикерезова, която е в студиото. Ева, здравей! Добър ден, Илина! Да, точно така, за съжаление, през следващото денонощие ще настъпи рязка промяна на времето. Точно на Цветница температурите съществено ще се понижат. Ще има и валежи в много райони значителни, а с застудяването на места дъждът ще премине в сняг. Жълт код за значителни количества обявен в цялата страна, а в източната част на страната и засилен вятър. А още за времето, след минути в прогнозата. Благодарим, Еве, очакваме те. И сега към Варна, където откриват мотосезона по традиция в средата на април. Мотоклубовете в града ще направят обиколка по варненските улици. Какво е настроението и ще имат ли кауза и тази година мотористите, ще разберем от Светлана Ганчева. Добър ден! Здравейте от Варна. Децибелите предполагам ги чувате. Около 1500 мотора има тук в момента на площада във Варна. Кубиците сигурно са над 1 милион. Настроението е като подготовка за празник. Клубовете се събират след зимата, за да тръгнат след около час на обиколка из Варна. И след това в Камчия, където ще празнуват традиционно началото на новия сезон на две гуми. На всякакви възрасти, всякакви кубици, с всякакви очаквания. Кауза
базата на варненските клубове, избрана тази година, е да бъдем толерантни на пътя. В избрани дни мотористите ще влизат в училища и в детски градини, за да обясняват на децата защо е важно да се спазват правилата на пътя. Това е едно от посланията на всички, с които говорихме тук, да бъдем по-толерантни един към друг, защото на пътя има място за всички. Стига да се държим така, както трябва. Приятно настроение и успешен сезон на мотористите от цяла България, от тук от Варна. Благодарим ти, Светлана Ганчева, за откриването на мотосезона във Варна. И на финала мини-концерт на пиано от най-високата ЖП гара в Европа. Китайският клавирен виртуоз Ланг Ланг изпълни три композиции на спирка Юнгфрау в швейцарските Алпи. В продължение на 8 минути кристално чистият въздух и заснежените склонове бяха огласени от красивите тонове. Това е първият концерт на Ланг Ланг в снежни условия. Той сподели, че е имал леко ускорен пулс от вълнението и заради надморската височина, но това не му е попречило да свири. Така се разделяме. Хубава и слънчева събота!